Здравейте! Искам да ви покажа как се изплитат спиралите, които се ползват за пипала на октоподите. Аз вече съм подготвила две и ще ви покажа как да добавиме още допълнителни пипала. Изплитаме един нисък пълнеж в следващата бримка. След това изплитаме синджир от 50 бройки синджир. В случая това е подходящата бройка за избраната от мене прежда, но може да е различна в зависимост от преждата и начина на плетене на конкретния човек. И изплитаме 50 синджира. След като сме готови с 50-те бройки синджир, можем да продължим с доплитането на спиралата. Това, което трябва да се направи, е да се изплете по 2 броя нисък пълнеж във всяка една бримка по дължината на синджира от края, който държиме сега, до основата на октопода. По принцип спиралата може да се изплете с различни видове бримки. Може да се направи с висок, с нисък пълнеж или полупълнеж. За нашите октоподи ние препоръчваме основно използването на нисък пълнеж или полупълнеж в случаите, когато преждата е по-тънка. Имаме нужда от по-голяма дебелина на спиралата. След като сме избрали с какъв вид бримки да продължим плетенето, трябва да започнем да изплитаме посоката на обратно. Ако сме избрали висок пълнеж, обратната посока се започва с изплитане на 3 допълнителни синджира, които да са реално първото стълбче, което изплитаме в обратна посока. Ако сме избрали полупълнеж, тогава се изплитат 2 допълнителни бримки, а за нисък пълнеж или изплитаме една бримка, или започваме от предпоследната. В случая ще започнем от предпоследната. Ако тази, която държа е първа, тази, която се вижда тук леко отворената, е предпоследната, като се вкарва куката в единичната дъгичка отгоре. Вкарваме, намятаме и изплитаме нисък пълнеж. В същата дъгичка изплитаме втори нисък пълнеж. Това повтаряме и с следващата бримка, отново в единична дъгичка отгоре. Изплитаме един и втори нисък пълнеж. Това продължава по цялата дължина, докато достигнем до основата. 1-2 ниски пълнежа във всяка една бримка от синджира. Когато сме изплели известен брой бримки, трябва и е възможно да се наложи да помогнем леко на плетката да започне да се навива по този начин. И това може да се случва и по дължината на целия синджир, но като цяло нямаме нужда от някакви допълнителни други действия, освен леко насочване на плетката. Тя сама ще се извие, благодарение на начина, по който сме избрали да плетеме по 2 бримки в една оригинална. Когато стигнем дъното на пипалото, трябва да го прикрепим обратно с един нисък пълнеж към следващата бримка от кръга на главата и да продължим към следващото пипало. Тук в следващата бримка изплитаме един нисък пълнеж. Правиме още един нисък пълнеж в следващата бримка, за да подготвяме за започване на следващия синджир. Тук може да сравниме предварително подготвените от мене 2 пипала с това, което изплетохме последно. Първото пипало, което е доста по-стегнато и малко по-дебело,
е изплетено с 3 ниски пълнежа в една бримка, а тези са изплетени последните две с 2 ниски пълнежа в всяка една бримка. Така че в зависимост от начина ви на плетене, вие ще подберете дали предпочитате да изплетете по 2 или 3 ниски пълнежа във всяка една бримка по дължината на оригинално подготвения синджир. За да сме сигурни, че пипалото е в правилните размери, то трябва да се опъне и измери. Ето. Така. В случая е под 20 см, над 16,5, така че е в граници. И продължаваме по цялата дължина на главата.